Петър Петров, магазин Платон Мобили град Варна и GSM сервис град Варна. Днес сме избрали да представим набързо един продукт. Виждаш ново е зарядно на марката Барселос. Ето. Ето в случая нашия клиент го поръча за Apple iPhone. Решихме да направим едно кратко ревю, да виждате колко е компактно. Корпусът е алуминиев, отгоре е стъкло. Предава. Допълва перфектния вид на самото зарядно. В комплект има кабелче за iPhone, което е дълъг на цяло 5 метра. Ето сега ще го включим, за да го тествате. И в нашия случай с iPhone XS Max. Ставяме го и видите, че веднага тръгва да зарежда. Така че ако желаете да се възползвате ви от това прекрасно зарядно, може да ни потърсите на посочените координати или на място в нашия магазин. Улица Драгоман, номер 27, град Варна. Благодарим за вниманието.